в родилно отделение на многопрофилна болница за активно лечение Иван Скендеров в Гоце Делчев, въпреки извънредното епидемично положение в страната, работата не спира. Новия живот няма търпение да се появи на бял свят. Изключително щастливи, освен родителите на новородените, са и работещите там. Само за 3 дни, от 14 до 17 май, 11 майки са избрали да се доверят на професионалистите – лекари и акушерки, раждайки своите бебета в Гоце Делчев. За тези 3 дни 7 момчета и 4 дами са поели първата си глътка въздух в акушерогинекологичното отделение. Родителите им са избрали да ги кръстят с традиционните български имена, сред които Владимир, Илия, Атанас, Пламен и Александра. От началото на годината до момента в отделението са родени 148 деца. А от 1 до 18 май те са 27. Все още няма родители, които да са решили да кръстят децата си на страшния вирус, върлуващ по света.